И коя премъдростна книга може да бъде полезна и днес в диалога между родители и деца? Останете с най-интересното от лекцията за поетичните книги на Стария Завет. Ще се опитам пред вас да представя този раздел от книги и този вид свещена литература на Стария Завет. Сега трябва обаче предварително да вкараме няколко термина, понятия, които може би ще звучат малко странно на фона на това, което съм говорил до сега. Ако си спомняте, тези, които са били винаги тук, последователни, аз запомням поради си бележки. Ако си спомняте, в началото говорихме за старозаветния канон и уточнихме, че според юдеите той се разделя на три части, които три части са съответно закон, пророци и писания. По някаква такава структура се опитах да изнеса и лекциите тук. Проблемът е, че ние сме свикнали с това малко по-различно разделение на библейските книги. Именно във връзка с тяхното съдържание, ние ги разделяме на законоположителни. Това е една стара руска традиция, между другото, тръгнала от катехизиса на митрополит Филарет, пък и още по-рано. Значи, разделяме ги на законоположителни, исторически, поетико-дидактични или поучителни книги и пророчески книги. Така че в този смисъл в един случай имаме деление на 3, в другия случай имаме деление на 4 и някои от видовите книги попадат или в едната, или в другата група. И най-сложно става наистина с този трети дел от Старозаветния канон, който най-общо е начин от идеите писания, китовим, който обаче ние поразделяме на от една страна в него влизат някои исторически книги, от друга страна влизат някои поетически книги. Така или иначе, в крайна сметка, ще се опитам да говоря за всички тях, като отчита тези различия, които съществуват в подреждането или в принадлежността на съответните книги към съответния дял, било то според юдейската традиция или според християнската традиция. Казвам го, защото естествено, че трябва да се придържаме към християнската традиция, но не бива да забравим също така, че Стария Завет е литературата, книжената на юдеите. Тоест, трябва да се съобразяваме с тяхната традиция, няма как иначе. Така, тук на първо място ще отделя една група книги, които имат отношение към поетичните книги, естествено, но някакси в юдейската традиция те образуват самостоятелна група. А пък при нас половината са исторически, половината са поетични. Това е така начините книги Мегилот. Еврейската дума Мегила означава буквално свитък, нещо на вито на руло. Мегилот са начините тези книги, те са 5 на брой, защото те са навити на свитък, тъй като точно в формата на свитък се използват и по време на богослужение. Значи те се разгъват, чете се и се нагъват. Пак се прибират генизата. Генизата са тези, да се нарича тези шкафове, които стоят в синагогата и там се пазят ръкописите. От гана скрива и низи се нарича тези шкафове. Така, това са 5 книги, добре познати ви. Книга Рут, която се чете традиционно на 50-ница. Евреите имат 50-ница, естествено, само че еврейската 50-ница. Книга Песен на песните, която се чете на Пасха. Книга Плач Еремия, която се чете на 9 Ав. 9 Ав е ден, календарен ден от годината на еврейския календар, на който е паднал Ерусалим всъщност. Това е при 587-586 година, по времето на Навуходоносор. Именно този ден се чете книгата Плач Еремиев. Празник Шатри. На празник Шатри се чете книга Еклесиаст. Това е един юдейски празник, който е свързан с земеделския календар, с някои земеделски дейности. Първата жътва сноповите, когато се представя пред Господа. И петата книга, това е книгата Естир, която се чете на празник Пурим. Това са 5-те, най-образно казано, 5-те богослужебни книги или старозаветни книги, които се използват конкретно в самото богослужение. Сега към тази група книги спокойно могат да бъдат прибавени и други, като например книгата на пророк Йона, която чете на Йом Кипур, празник от четене, но в принцип юдейската традиция се припознава тези книги като така начината Мегила или Мегилот, съответно, пак повтарям за тези 5 празника.
Много може да се говори за тези книги, много може да се говори за празниците, но това не е обект на нашата тема. Някой, ако иска да прочете нещо повече за юлейски празници, най-доброто написано до сега е Библейската археология на отец професор Шиваров. Там има цял параграф специално за библейските празници и съответно за богослужебните книги, които се четат там. Това е Мегилот. Пак казвам, някои от тези книги не са поетични, като книга Естир и като книга Рут, например. Те са според юдейската традиция са в раздел Писание, според нашата традиция са в историческите книги, така че тук вече е налице едно разминаване. Сега, когато говорим, колегата потвърди много интересно дали имаме някаква тъждественост на понятията поетични и премъдростни. Ами, и да, и не. И Йов имаме една книга, другата книга, която е от групата на премъдростите, притчи Соломонови. Третата книга, която спада към тази група, е книга Песен на песните. Към тази група книги спадат още две книги, които традиционно ние приемаме като неканонична литература. Това е Премъдрост Соломонова и Премъдрост на Исусия Сирахов. Тези пет книги са начини условно в науката, хокма литература, защото основната тематика и основният проблем в тези пет книги е идеята за премъдростта. Сега, тези пет книги, като ги погледнете, те са от различен етап, от различен период в развитието на древен Израел. И по тази причина идеята за премъдрост вътре е много различна. Значи едно е Йов, мъдростта там, по различен начин се изявява, тя в притчи Соломонови. Там е една обикновена практическа мъдрост, умението, начинът да знаеш, т.е. да знаеш начинът по който да живееш. При Соломон пък са абсолютно категорични просто нещата. Казва се, че е мъдър, защото познава растенията от ливанския кедър до исопа, т.е. от най-голямото до най-малкото. Ливанския кедър е най-голямото дърво, символ на държавата Ливан е до ден днешен, а есопа е едно малко растение с мъхисти листенца. Затова се използват китките за поръсване, са се правили на времето от есоп, защото листата са мъхисти и задържат вода върху тях и много са удобни за ръсене. Затова, ако си спомните разказа за Пасха, спомните на вратата да бъдат помазани с кръв, всичко това се е правило с есопови кит. Наследник на Исоповата клитка при нас по време на водосвета е китката на дядо Поп. Това е един приемник, така да скажа, един предобраз на китката със същите функции, поръсване. Така че връщам се в Соломон, който познава растението от ливанския кедър до Исопа, което е вече знак за мъдрост. На другия въпрос е, че Соломон естествено притежава и друг вид знания. Знаете добре и разказите, свързани с царската царица и прословутата история, в която трябва да разделя едно дете на две майки и така нататък. Но така или иначе акцента, който се поставя тук е върху практическата житейска мъдрост. По-късната литература, която е неканоничната, премъдрост на Исусия Сираков и премъдрост Соломонова, идеята за премъдростта придобива съвсем друг смисъл, съвсем друг аспект. Тук става дума вече за богословие. Тук става дума за това умение да се разсъждава върху Божиите дела. И не напразно, в Исус Син Сирахов акцентът пада върху това, че този, който е премъдър, той всъщност трябва да не бъде обременен с ежедневни дела. Той просто трябва да стои и да мъдрува върху Божието творение, върху Божията намеса, върху Божия план. Тоест той трябва да бъде един богослов. Това са различните аспекти на премъдростната литература. Премъдростната литература може да бъде поетична, но може и да не е поетична. Тоест, в случай имаме книги, които са написани в поетична форма, но не непременно, защото примерно, притчите са особен тип литература. Те имат дори самостоятелно наименование като вид литература в еврейската традиция, наричат се машали. Машал на еврейски е нещо, което е мъдро, нещо, което носи в себе си божествен заряд, нещо, което би могло да помогне в живота за решаване на някакъв казус, проблем и прочее. В този смисъл машалите могат да бъдат и не непременно в поетична форма.
Когато говорим за поетични книги, отиваме категорично към книга.